неговото име е доцент Щерев. За малко сте глупно, извинявай. Заповядайте, всичките тези деца очакват вас. Благодаря ви. Искам, уважаеми гости, колеги, родители и малки приятели, искам първо на всички да пожелая здраве и щастие днес на този хубав християнски празник Благовещение, на който вече много години ние се събираме, за да можем да се видим отново и да си припомним моментите на трудности и на успехи. И искам да благодаря преди всичко на всички родители тук, които със своята желание за това да имат рожби, помагат на нашата работа, за това, защото трябва много желание, трябва много упоритост и трябва много себеотрицание, за да може човек да претърпи всички незгоди на едно проследяване или лечение. Искам да благодаря също така на моите колеги, лекари от различни специалности, нашите акушер-гинеколози, нашите акушерки, хората, с които заедно работим вече повече от 20 години, и преди всичко да ви пожелая весел празник. А за това нещо се грижат тук нашите любезни домакини. Благодаря. Ние ви благодарим. Аплодисментите са за вас и за целия екип на клиниката. Мама спира да подсказва и отива да отговаря на въпросите отвън. Приятел, къде да ме да подсказваш? Бързо при мен. Бързо при мен с китарата. Идвай с китарата. Ела. Отпада ни игра. Сега, айде да казвай стихотворението. На зелената морала баба Марта днес раздава мартенички, мартенички, за големи и малички. Щом го чуха новината, викто и долка от гората. Кучу Вълчо с Питана, Заю Баю и Метана, катеричката добричка, веселата кукумичка, на глухото магаре, всичките отбор другари. А когато на редица долетяха всички птици, хубавите си племени, те ги срещаха с смени и на всички подариха мартенички. Абе, Илина, аз не мога да го запомня това тъго стихотворение. Страхотно, това беше стихотворение на поздрав за доцент Щерев, доктор Димова и доктор Савова, нали? Да. Ай, Андреева за малко да я забрави. Така. Мама! След малко и мама играе другата игра. Ти какво искаш да ми кажеш? Как се казваш? Рая. Рая, веднага да ми кажеш нещо. Отпред на калучката седнала внучката и Вовия налето на дядо на галето. Дус, отиват на лозето, че зряло е гвоздето. Чуем да се пляска. Ще бъде малката кошчица. Страхотна си, Рая, невероятна. Невероятна. Моите принцеси искат нещо да кажат.